И здравейте, пичове, аз съм Стефанина, ще играем на Clash Royale. Отворихме Free Chest, ще играем турнират. Турнират, тук този челлендж. Първо да донейтнем. Ох, ето тук видяхме. И това е. Имаме 219 голд плюс 3 голд честа, така че да. 555 голд, 10 барберия не игра, гей, това не го игра, Фурнза не играя и това не го игра. Добре, но първия е гордо. Това го игра найс, това го игра найс, това го игра найс, това го игра. Тихо, аз всичко игра, така че найс. Окей, барберия не найс. Това не го игра, това не го игра и това. Тук ще вземем още един голд чест и малко голд, така че да. Какъв дек? Не знам какъв е този дек, но... Явно има доста карти в тези декове, така че... Крис... не можах да удара и това. Но все пак ще направим демидж. Окей, тук не знам с колко карти съм, но съм с доста очевидно. Окей, тук ще пуснем едно инферно с Уизард. Тук ще пуснем един сноубол. Мисля, че така се казва. Не знам. Един е изгоден. Фурна. Бам. О, имаме клон. Такъв клон. Доста трудно стана. Сега мисля да играя агресивно и да му взема кулата. Ого, тук може да взимаме 100%. Ще пуснем един такъв бомбър. Едни арчери. И един хантър. Всичко, което да бие. Не мога да се защитавам. Това наспами 100 000 неща. Тук ще трябва да фризна малко. Какво направи този? Ми първата игра е загуба, така че... Да. Окей, сега мисля да си направя един дек. Така, така. Ще сложим ефтини карти и в същото време да са силни. Принца ще ни върши работа, клон, мирур, скелет на армия. И да, това ще е дека някъде играме. Нека ви пожелаваме късмет. Thanks. Пускаме две арчерки в двете страни. Той пуска бомбор. Аз ще пусна на фурна.
така. И... не. Добре, така ще направя. Не много, ама стабилно. Стабилно. Ти си право се върна демича. Аз няма да му позволя. Леп. Еми, да. Тук той ни наби... А не, не, не е лава. Но мисля е така да играем. С един хил и да му бутнем колата. Тук от това няма да се защитам. Ще ни удари един път, но горе-долу на еднакъв хил сме. Well played, thanks. И на теб, приятел. Балон. Той направо ни съсипа москитарките. Той има много неща за защита. Така, така. Тук го напараме. Окей, тук мисля, че това е победа. Айде, нека да играем. Окей, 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 окей. Първа победа. Аз мислех, че клипа ще е кратък. Но той очевидно няма да е кратък, защото... защото са си доста дълги игрите. И ето 500 голд. Вече имаме 18172 и мога да апгрейднем. Какво? Ми от тука това. Но няма да го апгрейдвам още. Нека да видим втората игра как ще се получи. Мисля да тръгна с Wizard, Balloon Hill. И мисля, че ще му взема колата. Не знам дали ще му взема, но ще му набия доста демидж. Да, няма да му взема. Тук ще направим ето така да го спрем. А тук той ще ми набия малко демидж. Но... то по-скоро доста демидж. И ще трябва да се иска ламбърджака, но аз имам ламбърджак на левел 3. И двете му кули са на малко, той даже не видя горе какво става с кулата му. Ха. Тук играеме така. Няма с какво да атаковам. Не, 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 тук е много тежко стана. Yeah.
много напечено. Направо игра агресивно, фото такова. Толкова се защитище. Е, има екзекюшенър. Но аз му бия много деймич горе. Окей, втора победа. Много бързо беше тази победа. Още един път те крауни. Ще отворим още един. Ами ето, това беше съвсем мала мини бокс опенинг. Не е нищо, кой знае какво, но от частове, които все пак са ни предоставени фри. Тук ще трябва да се скъбътва, за да сайкълна до фурната, защото просто... Добре, поне се защитих. Сега ще играят... колко е... Едно елексир ме случи, ще ми се заради бързо. Ело тук тръгвам. Даже не без това. Мисля да пусна два ламбърчака. Колко един ями? Окей, девет елексир. Мисля, че ще е добра идея. Той без това няма. Ако имахме и мирор, ще да е много добре. Окей. Тук го съсипваме просто с ламбърчака. Ха. Почти го съсипах. Той тук се опитва да ни вземе колото, но аз ще се защитавам. Така, няма да стане приятел. Оф, удари ни твой. Хил. Трябва да сайкна, да сайкълна. Хограйдера. Аз да сайкълна, но той по-бързо сайкълна. Не искам да я загуба. Хок. Играя хок. Няма какво да направя. Бам, още един удар. Не, какво става? Не. Да не. Добре, не ни заедеме. Не ни заедеме. Не. Втори и това как може да е. По такъв тъп начин да ни убият, направо нямам думи. Направо нямам думи. Аз сега като се замисля, нямам нищо нито. Файербол, нито нищо, така че какво очаквам. Колко е досадно с тия гардове, особено срещу кой бяха най-досадни? Срещу пеката. Не, срещу спаркито бяха много досадни. Добре, бе, с какво се... Впускаме сега три мускитарки да се оправят. Да, той не за колата, но... Нека да видим, една кула не е нищо. Аз тук мисля, че ще му взема неговата. Само си мисля така. Уелплейт. Какво ми е уелплейт? Кажи бе. Едно скар ми. Ми тук явно ще е загуба. Защото нямам никаква ербол, даже му се оставам, просто я нямам вид. Дали това ще е победа, пичове? Не знам. Не знам дали това е победа, пичове. Не. Не знам, пичове. Остави го на много малко. Направих се, че му се дадох и го. Но той има много такива. Окей, GG, man.
well played. Thanks и на тебе well played. Кое е първо? Първо голд, честа. Нещо интересно. Мога да играя вече и другия. Нека да отворим този чест. Също така. Пък нещо интересно, така че да, знаете, лайк, subscribe и... Чао!